Ръст в кражбите от хранителни магазини регистрират не само в Европа, а и у нас, и по-точно в Русе. Профилът на извършителите е различен. Пенсионери крадат храна, тинейджери козметика, а зависимите алкохол. Какви са причините и как се хващат крадците? Наталия Йорданова провери. Наталия, здравей! Здравейте! 70% от кражбите на хранителни стоки са извършени от магазини на големите вериги. Един от куриозните случаи, за който разбрахме преди седмица, жена на 60 годишна възраст е била хваната с колбаси в дамската си чанта на стойност 188 лева. По-късно, когато от магазина върнали записите от видеонаблюдението, установили, че същата жена в продължение на 29 дни всяка сутрин в 7 часа е пазарувала от магазина безплатно. Да откраднеш луканки и салам за близо 200 лева. Случаят е от Русе, а крадлата е жена на 66 години. Охраната я забелязала на камерите и задържала на касата, след като не платила. От магазина прегледали записите за последния месец и установили, че безплатното пазаруване на възрастната дама е продължило близо месец. Всъщност, повечето от случаите на кражби се засичали така. След касова зона задържат лицата, своевременно съобщават на телефон 112 в съответното районно. Отзовава се веднага екип на място, установява се самоличността на лицето или лицата. В другите случаи имаме, в последствие се разбира, че има извършена кражба. Съответно, управителите на магазините се връщат видеонаблюдението назад, предоставят го на органите на МВР. Случаите на кражби от магазини в Русе се увеличават, казват от полицията. През тази година сигналите при тях са 104. Присвоява се както храна, така и скъп алкохол, дори и козметика. Кашкавал, салами, колбаси, т.е. сирене също имаме като кражби. Тях имаме съответно, нали, и 9, които са хранителни плюс алкохол. 19 имаме регистрирани само за кражба на алкохол. Имаме и регистрирани 16, които са кражба на козметика. 4 от които извършителите са непълнолетни и малолетни лица. А причините са различни, но най-често липсата на пари, казват от МВР. Едни крадат, извършват тези кражби от това, че нямат парични средства за закупуване на хранителните продукти. Има други лица, които са зависими, било то наркозависими, алкохолно зависими или хазартно зависими. В повечето случаи стоката се връща на магазина, а заради ниската стойност на откраднатото, наказанието е глоба. Средно мога да кажа, че кражбите са за около 20-30 лева. В повече случаи им е за първи път. Там санкцията по-скоро е административно наказание. Когато парите не достигат, русенци казват, че ограничават пазаруването, но и през ум не би минало да вземат стока без да платят. Ограничавам. От кои продукти най-вече? Ами, зависи сега. И от колбаси, и от меса. Почнаха да се ограничават, защото всичко стана адски скъпо. А тези, които опитват да излязат от магазина с неплатена стока, си личали по поведението, казват още хората. Да ви кажа честно, то личи и по физиономиите им, личи и по начина, по който се оглеждат и пазаруват. За Събуди се, Наталия Йорданова.